Здравейте! Казвам се Бисърка от Вето и днес ще разбулим 5 мита относно сушилните. Мит номер 1. Сушилните намачкват дрехите. Тук на помощ Bosch ни предлагат функцията Iron Assist или така наречена пара, която ни помага срещу това намачкване и в същото време ни е полезна относно външни миризми, като цигари, тютюн, да кажем животни. Може да освежи дрехите, дори без преди това да са изпрани. Мит номер 2. Сушилнята свива дрехите. Така, тук трябва да обърнем внимание на етикетите на дрехите, които слагаме в сушилнята, и също нещо, което е важно при закупуването на всеки уред, независимо какъв е той, да си прочетем книжката с инструкциите и правилно да използваме програмите спрямо в нашата ситуация дрехите. Така че, когато са съобразени, няма да имате такъв дефект, да го наречем. Мит номер 3, това е, че сушилнята има висок разход. На пазара съответно има изключително много марки. Хубаво е да се насочим към тези, които са енергийно ефективни. И също така да обръщаме внимание на това да има термопомпа. Тази термопомпа ни помага да са по-икономични, съответно суши дрехите ни на по-ниска температура и ни помага относно предните два казуса, които коментирахме. В случая това с намачкването ефекта няма да бъде, нали, като хармоника, така наречено. И също така няма да има вероятност да ги извадите 2-3 размера по-малки. Мит номер 4. Вълната и сушилнята са врагове. Сега тук мога да ви покажа, в случая при нашия модел на Bosch си има специална програма, която е за вълна. Отново се връщаме на въпроса да използваме правилно дрехите и програмите. Идеята на сушилнята всъщност е да направи дрехите по-меки, да ги разпухва, така че даже бих казала е идеална, когато слагаме вълна вътре. Отделно имаме един аксесуар, кош за сушене. Той се поставя вътре и е специално предназначен за вълна. Плюс може да го използвате, когато искате да си сушите и обувките. И не на последно място, мит номер 5, това е, че сушилнята трябва да се обслужва от техник всяка година. При повечето модели действително е така, тъй като освен филтрите, които имаме, тези филтри всъщност се почистват след всяко сушене. Тук вътре имаме един кондензатор. Този кондензатор, както виждате, при повечето модели е капсулован, затворено и ние нямаме достъп до него. Всъщност той влияе върху това колко качествено ще бъдат изсушени нашите дрехи и съответно какъв ще бъде разхода ни на ток. За да може да се запази във времето, той трябва да се самопочиства. По-точно да се почиства от техник, който отсервисидва у вас, разглабя самия кондензатор, почиства го и съответно сглабя сушилнята отново. Bosch са се погрижили да го направят самопочистващ се, така че това обслужване, в зависимост от експлоатацията съответно на уреда, да се прави на 5 или повече години. Както виждате, когато сте добре информирани, когато се спазват изискванията спрямо уреда, няма да имате абсолютно никакви странични ефекти при използване на сушилната. Напротив, изключително удобно е, изключително полезно, особено в момента в това зимно време. Така че не се притеснявайте, ако имате въпроси да се свържете с нас, може да разгледате нашите модели в нашия сайт или да се абонирате за нашия YouTube канал. Надявам се да съм ви била полезна и до скоро!